Дни преди празника на Баба Марта започна масовото предлагане на разнообразни модели и видове на преплетените червено-бели конци. В цените на пролетните символи няма осезателна промяна спрямо миналата година. В зависимост от вложените материали при изработката, големината и модела, продажните цени започват от 10 стотинки и достигат до 10 лева за брой за големите сувенири. Според търговците, които продават мартеници по центъра на Враца, цените са нормални, но търсенето все още е слабо, въпреки оставащите броени дни до празника. Не бързат хората, чакат последните дни. Обикновено е така винаги. Цените като миналата година ли са? Стандартни, да. Даже при нас въобще не са надути. Врачани определиха цените на мартениците като по-високи в сравнение с миналата година. Като цени са по-скъпи, отколкото миналата година, но като варианти... Всички горе-долу са еднакви. Направи ми впечатление на друго място, че има направени много от домашна вълна. Но не виждам много голяма покупателност на тях. Може би им е рано на хората още. Сигурно, може би, може. А и цените са доста по-скъпи, защото по-рано бяха, да речем, 10 бройки за едно левче. Сега са 5 бройки 70 стотинки. И хората, всеки гледа да си направи сметка добра. Току-що започваме да я оглеждаме, да избираме за внучките, че са в Германия, да изпращаме там. Но за пенсионери ни се виждат високи цените. Но като празник, който е един път в годината, не са високи. Според вас, заслужава ли си човек да плете или по-добре да ги купи? Не, по-добре да купи. Още не съм се избрала и мисля, че ще изнесат повече и тогава ще има по-богат избор в близките дни. В момента се продават и китайски мартенички, такива от българска си вълна. Какви бихте предпочели ли? Цената е важна за вас? Цената е важна, но при всички случаи български ще се избера. В магазините за King Calerия едни от най-търсените артикули в момента са преждата в бял и червен цвят. Да, разбира се, всеки ден имаме клиенти, може би над 20, които си търсят прежда бяла и червена за мартенички. Тези две кълбенца, да речем, колко парички струват и колко мартенички ще излезат от тях горе-долу? Двете кълбенца заедно струват 4,80 и ще излезнат около 600 мартенички. Хората предпочитат ли сами да си направят мартеничките според вас? Да, особено бабите с децата. Вие лично опитвала ли сте? Да, опитвала съм с моите дъщеря и е много весело и забавно. Заслужава ли си човек сам да си прави мартениците или е по-лесно си ги закупи готови? Да, заслужава си заради самата емоция и получения резултат е много по-хубав, отколкото да си купите готова китайска мартеница. Разнообразието от мартеници на пазара е голямо, от светещи с анимационни герои, с зодии, с надписи от българска вълна или китайски. Изборът зависи както от личните предпочитания, така и от средствата, с които разполагате.